Ne düşünüyorsun? Ne? Ne öder insan? Stepko. Bye bye Daha çok sürmeyi nasıl olacağım? Bege. Bu Link deme, bu kadar, bu kadar. kam ne guvya. Link kam ne guvya. Kam ne guvya kanal imam. Buyurun. Аз получи твоето правителство, добра, защото аз няма да игра в момента с него. Тъй като ще ми лаги като гъс. Интернетът ми е от 2 метра от мен. Ще лаги като гъс просто и затова не искам да снимам. Защото Да, нищо не не ми работи. са рич. Аз Не нищо не искам работи. да рич кутвам. А на мен също ми лагва. В момента не знам какво става. Ами... Навънка въпът... Навън вали тъй, че... Способно е вашите да че забранят дори да играеш, защото вали. Ми, какво да направя, вярно си е. Бе, и още по-място. Хонгу, или как се казваше? Как играх много добър. Много добър бях с него. Мисасуар! Мисасуар, сещаш ли се към бях? Да, и аз съм много добър с него. Аз... Трети левел, бич! Аз ще... Сега ще... Нали ми виждаш този герой, който ми е на картинката в... Той акаунта ми 17 левел? Да бе! Е, този герой аз ще си купа. Имаш Купидон, това не е честно. И аз искам Купидон. Ти го имаш? В миналия акаунт. Който не ми дава да влезна в него. Мамка. Искам ти Купидон. Купидон. Искаш, ама няма. Ще събираме. Ще събираме. Купидон. В тая ми се лага поне малко. Давай, влизай ти. О, лето герой, аз ти казвам, че ще го дигне 45. Кой знае? Докато свърши поредицата, искам да съм го върнал. Да съм го вдигнал аз. Да си го върнал, Айрон. Айрон Мен, да си го върнал. Ще го върнеш, кой? Е, бати, картинката 2375! Нали? Аз искам на куп... Чакай бе, защо скочих то да ме удари? Не, аз не знам. Мога да раз Херкулес. Аз Херкулес не знам. Херкулес, аз бях 20 и няколко кило миналата игра. Аз съм играл много с Херкулес. Мам, много тия пуснатите герои, които има. Съм играл с Ручей Бонче, Чупи на Перонче. Чай и Артемис е посълта. Да, чай и Артемис. Аз с Артемис най-много съм играл. От моите си... А, да, от твоите си играл най-много с... Оня. С Брадвичко. С Раве. Рабокра. Тора. Тора вече е долу на рал. Е слаб, аз преди бях много силен с него. Тора вече е слаб. Те толкова много герои поснаха. Раси беше на времето много силен хора. Да, той не си всяка... беше доста силен. Като поснаха ти нови герои направо, те разсипват всичко. Оная с змийската опашка, нали я помниш? Тя тази ще лови на 2 хита, бе. Играх, тя беше в моя отбор и само удар си една обикновена кил. Една обикновена кил. Една магия кил. Човек, кога има толкова много скинове? Таз, бе! Аз за последно я видях с един скин. А, не. Беше с 2-3. Бре, не, то където... Сега, не, те толкова много промени са направили.
Гледай, този герой изобщо не го познавам. Кой? Някакъв... Да, е там при героите има един, където пише Нил. Е, че са новите. Те са два. Да бе, да бе! Гледай, те им пускат по три скина ли вече бе? Преди беше само по един. Не. Не, поне аз така се срещам. Еми хора, аз в момента не мога да играя в моя си акаунт, тъй като е бъгнато. И тая, къде ти искаш да се купуваш, но готина е. Коя? Та, къде ти искаш да се купуваш? Коя тая? Фрео. Фреула. Та, къде ти е на снимката? Аз почти тук ще вдигна лево вече. Искам поне два лево от този епизод. С двете глави агни мога да си го купа втори. Взимам някой да. Трябва да купим то драко, напомниш ли го? Да, по-бих много добър. Където втория клип в Tank Team BG ти игра с него. Не, това беше първия. И аз си мислих, че е първия, но май е втория. Втория бях играл с Купидон, бе. А, да, ти играеш с кой беше, бе? Аз играх с... аз играх с Апол. Да, с Апол. Рама, ох, то Рама, където играхме 5 Рама, въса 5 Рама, сещам се. Още така го играхме това. 5 Рама, въса 5 Рама. Беше много интересно. Право ги убивахме. Да, е онова, където бяхме и в тимовете и двата отбора бяха с еднакви герои. Да, къде беше? Ама какви бяха героите, не се сещам. Те бяха всички, които си изберем. За който има повече гласове, пускаха него. А, ето го бе, тоя където търсих. Драко на тоя, където искам да купим, струва, чакай да видя. 2500. Той преди беше 1000 и нещо бе. Да бе, той беше, преди беше 3000 и нещо. Искам си моя акаунт, брат си. Ти имаш супер много герои. Ама аз нямах ли той Танатос? Кой? Танатос. Изобщо не се сещам какви са тия герои, бе, човек. Оня, където чакай, беше... Че, ние зарязахме напълно ютуба и ти не говориш нищо. Ние говорим само така за... Да, ама аз не помня... Аз трябва да имам Танатос. Аз дори не знам кой е този герой, бе. Оня с косата. Да, пърла коса. Разбирам. Не, бе. Смисъл, такава коса. Абе... Ще го разбереш, един такъв черен. Някакъв мрачен. Един мрачен. Да не е един нещо като робот. Не. Не. О, аз съм до главния бос. Виж, има един Танатос. Ай, ще обсрещнеш като гледаш героите. Няма тя го търса. Меркурий, Танатос. Те то Танатос е. Один. Меркурий. Да, някъде там при Один е. Осирис намерих. Те го знам, не помня къде е. Я вижда не по-надолу. Защото... По-надолу няма по-надолу. Т.е. по-нагоре, не. Упс, батерията ми пада. На кое? На телата, аз съм от телата. А, на телата си говориш, а пък си от компютъра.
Да. Оле, Боже, аз тук ще вдигна. Как се казваше? Танатос, да. Т-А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 -
Ай, пресни. Май. Чего не играл? Тау не играл. А, аз съм при главния бос, майна. Как ще го убия сега? Ай, по-бързо свърши клипа. Еми, мисля да мина още един под пещерата. Въймале! Еми, той от клипа няма 10 минути, бе. Нимай! Ей, да стане един час, ще го кача спокойно. То обработването също е бързо споко. Не, но е не, поне 10-15 минути ми падне батерията. Поне на мен, на мен качването ми е по-лесно от твоето. Ма кво е, бе? Аз съм ги обработвал клипчетата. 5 минути ми скачаш, аз за 2 часа, хора. Е, за 2 трябва ги обработвам, вече ще ги обработвам. Бати, клипче. На мен ми скачваше за 5, една минута. 5 минути за 2 часа, бат. Бах ти... Аз го бях заснял 5 секунди. То ще изкачи за 1 час. Да. Alright! О, аз не съм отварял кучи. Да, безполезни кучи. Безполезни кучи. Не какво да кажа. О, трябва да стала по лево. Че е това за кой лево? Айди по-бързо се свършваме, бе. Мък ни малко. Свърши. Айди хора, надявам се ви харесало. Да, ма не знаеш, че аз трябва да спра клипа. Айди бе, спирай го, бе. Ти ми затвори ми и ми вдигни от лаптопа, е. Абе, после ще ти звънна. Айде, пес, слажи ти се зарежда. Не, мерси няма. А, къде се заклеиш? Като си таковам цялата пещера. Ай, аз ти звънна, когато съм готов! Кое е като си готов? Ай! Чакай, чакай, кажи, кое е като си готов? Казах ли, че ще звънна, когато съм готов? Ама, в какъв смисъл, като си готов, какво ще правиш? Се! Не е твоят. Ай. Значи, аз подо. Да.
Хора, като удивна левел, аз ще спирам клипа. Ще се опитвам във всеки клип да качвам по един левел. Освен в тези клипове, които са много голям левел и ми е по-трудно да вигам. Да, малко лак. Да, като избия тези мобове, ще спирам. Значи, дано ви е харесал клипа, коментирайте, абонирайте се и чао!